На 27 януари Русия отбеляза 76 години от пълното сваляне на блокадата на Ленинград. Почти 900 дни и нощи в вражеско обкръжение. От глад и постоянни обстрели загиват по различни данни от 600 хиляди до милиони половина души. Но градът, който Хитлер е планирал да изтри от лицето на земята, не се е предава. Дори е помагал на фронта. Руският първи канал разказа историята на Таня Савичева, която е написала най-скръбният дневник в Блокадния Ленинград. Един от символите на трагедията в Ленинград е дневникът на Таня Савичева. Тя е родена преди 90 години. Неравен детски почерк, син Моли в 42 реда, в които виждаме целия ужас на войната. Жения умря, баба умря, Чичо Леша умря. Тези редове са като ленинградски метроном. Отборява времето за живот на едно семейство в обсадения Ленинград. Блокадният дневник се побира в длънта. В семейство Савичеви са пет деца. Когато започва войната, Михаил отива в партизански отряд, сестра и Нина е изпратена в тила. Момичето не знае за съдбата им, затова когато умира майка и Таня пише в дневника си «Савичеви умряха, остана само Таня» тук тя ще сложи точка. Дневникът ще остане в Ленинград, а тя ще се евакуира заедно с детския дом. През август 1942 година влакът ще откара 125 деца до град Горки, сега Нижегородска област. Когато влакът спря, никой не можеше да излезе сам. Слаби, болни са с патерици. Имаше един случай на туберкулоза. И това е Таня Савичева. В дневника на местната болница срещу името и пише починала. Тя така и не разбира, че сестра и Нина е оцеляла, че ще й се родят племенници. За ленинградската ученичка са написани песни и книги. На нея са кръстени улици.